Забраниха протестния щанд на Кея на гражданско движение Бъдеще за Русе. Там цяла седмица се провеждаше акция по информиране на туристите за корупцията в българската съдебна система. В отговор на забраната на кмета на Русе Пламен Стоилов, днес от движението извършиха оборка на фасовете в района, за да покажат, че той не се поддържа. Кметът ни забрани да правим акция за връщане на правосъдието точно тук, тъй като ще сме да затрудним спокойната градска среда, да се затрудним отдихът на чужденците, които идват тук. Но в същото време ние видяхме, че цялата земя е изпълнена с хиляди фасове, които не са чистени сигурно от началото на годината. Има различни идеи. Една от идеите е да напишем с фасовете, с лепило залепение, да напишем с фасовете кмете, изчисти си града. Предстои заповедта за забрана на мероприятието да бъде обжалвана в съда. Вече си мислим за нов кмет. Значи, действително мислим за нов кмет, още не сме набелязали някого и ще се обърнем към цялото русенско гражданство да предложат един кадърен човек, най-после Русе да си има истински кмет.